Държавата ни от много години сигурно не е попадала. Да не говорим и нашия град. Свикнахме с последното десетилетие Бургас да се развива с много високи темпове. А сега ще има известно време за стой и трудности за всички. Ние в нашата фирма така, приехме политика да не съкращаваме абсолютно никой. Намаляме работното време, намаляме заплатите, плащаме само на доставчици основно, за да имаме суровини за да работим и така продължаваме всичките заедно напред. Бургас, хората, как да кажа, са отворени, дисциплинирани, видя се последните години от реакциите им и вярвам силно, че ще подкрепят и бизнеса, най-вече като се купуват и като се пазарят от местните магазини и от местните производители. Здравейте, казвам се Емил Янев, земеделски производител от Бургас. В тези трудни времена за всички ни апелирам към бургазлии, въобще всички български граждани да подкрепят родните производители, купувайки само българска продукция. По този начин те подкрепят директно неговото семейство и осигуряват бъдещето на неговите деца. Общо взето е трудно. Всеки е притеснен и ние сме притеснени, но идваме, работим, почистваме, дезинфекцираме. Всичко се върви. Ние сме си тука. Чакаме хора да дойдат. Предполагам, че всичките познават нашата марка. Просто няма какво да говорим. Познато им е да заповядат. Знаят, че тук е качествено и топло, хубаво. Да заповядат. Към всички българи, не само към бургазли, нека това лято да останете тук, по нашето море. Нашите плажове в никакъв случай не са по-лоши от другите. По този начин аз ще имам възможността да запазя целият персонал, който също е местен, също разчита на доходи. По този начин аз ще платя не само заплатите на работниците, ще платя и данъците, и таксите, които всяка година плащаме и в държавата, и към община Бургас. Нека да си пазариме от малките магазини. По този начин ще запазиме и техните работници. По този начин калкулираните средства от обороти ще останат като данък печалба в България, няма да бъдат изнасяни навънка, защото знаете, че големите магазини те са регистрирани в други държави. Уважаеми съграждани, позволявам се да се обърна към вас с един апел. В условията на кризата, пандемията, която завладя и нашата държава, считам, че всеки един от нас би допринесъл за заздравяване на местния бизнес, ако насочи своето потребление към малките, семейните и малки и средни предприятия, които са на територията на града и на общината. По този начин ние ще направим опит да запазиме и да развием в по-добра степен възможностите да подпомогнем местния бизнес.